Не е ясно кога отново ще заработят зелените коридори за масова вакцинация. Здравният министър обаче успокои, че има план Б. Какво включва? Две тежки катастрофи с жертви. Микробус помете трима пътни работници. Крипа на Гюрище. 17-годишен без книжка обърна кола. Приятелят му загина. От 1 март ще купуваме електроуреди с нови етикети с QR-код. Как да разчитаме информацията, с която се въвежда нова енергийна скала? Започва късната емисия по света и у нас. Добър вечер! Здравният министър издаде заповедта, с която от 1 март отварят ресторанти, кафенета, игрални зали и казина. Те ще работят само на 50% от капацитета си от 6 до 23 часа. Отварят и училищата за ученици с сензорни увреждания, образователните центрове и школите. Разрешават се груповите екскурзии в страната. Все още няма яснота обаче кога ще отворят отново зелените коридори заради намалените доставки на ваксини. Според здравният министър, до месец и половина епидемията ще бъде под пълен контрол, ако темпът на вакцинация се запази такъв какъвто е през последните дни. Има и план Б за масовата имунизация. Ето какъв. Кога ще приключи кризата с ваксините? Здравният министър за сега няма отговор на този въпрос. До дни обаче се очаква четвъртата доставка от AstraZeneca. Ние не можем да поемаме ангажимент, тъй като резултатът не зависи от нас. И именно това е изключително притеснителното. Ние правим едни планове, всъщност, както се казва на български, правим си сметката без кръчмаря. Очакваме да има и нова реакция. Очакваме след снощното заседание на Европейския съвет, където беше срещата на лидерите на върха. Там също имаше критики към AstraZeneca. В края на януари става ясно, че за първите 3 месеца договорените ваксини от AstraZeneca ще бъдат намалени с 60%. В началото на седмицата страната ни е уведомена, че ще получи едва 1/3 от дозите в оставащите 2 доставки за месеца, заяви министърът. Така само дни след обявения старт на масовата вакцинация, тя бе спряна. Надали някой го прави нарочно, вероятно имат сериозни проблеми производствени, но пък една фирма, която подписва нещо, трябва да се дава сметка какво може да изпълни и какво не може да изпълни. Още повече, че голяма част от тези ваксини бяха предплатени. Държавата има план Б. Допълнителни доставки от Pfizer и Moderna през следващите 4 месеца. Договорили сме допълнителни количества от 1 милион дози на Pfizer, които ще дойдат от месеците от март до юни. Договорили сме 480 000 дози на Moderna. С наличните сега ваксини продължава вакцинацията на хората от първите 4 фази. Заетите с изборите, които са пожелали да бъдат вакцинирани, вече са получили първа доза. Може да поръчаме количество от руската ваксина, но само след като бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата. След това трябва да има решение на Европейската комисия за издаване разрешения за употреба и чак когато това се случи, ние, разбира се, имаме готовност да поръчаме дози и оттам. Здравното министерство е разпоредило проверка на болница в Плевен във връзка с отказ да се вакцинират неосигурени хора. Веднага са взети мерки този сигнал да бъде проверен, да се установи каква е фактическата обстановка, защо тези хора не са получили ваксина. Според здравния министър, продължаваме да се справяме с хода на епидемията. Ако продължим да го правим по начина, по който го правим до момента и темпа на вакцинациите върви такъв, какъвто вървеше в последните 3-4 дни, аз считам, че до месец и половина ние ще имаме пълен контрол над епидемията в страната. По данни от информационната система, 14-дневната заболеваемост е преминала границата от 200 на 100 000 души и наближава 230. Медици и шофьори от спешния център в Гоце Делчев сигнализираха, че не са получили полагащите им се допълнителни 1000 лева за месец януари за работата им на първа линия в борбата с COVID-19. По случая бе разпоредена незабавна проверка от Здравното министерство. 10 шофьори на линейки, лекар, медицинска сестра и 2 санитари, работещи в спешния център, сигнализираха, че не са получили допълнителните 1000 лева, въпреки че почти всеки ден са се срещали с вируса. Постоянно има болни COVID.
Тук имаше пик и в момента. И така. Случва се разумение. Нещо, което до сега не се случва. Винаги си получавали парите, но този месец... Още преди обяд здравният министър разпореди проверка по случая, а директорът на областния център за спешна медицинска помощ в Благоевград пристигна на място в Гоце Делчев. Той призна, че при изплащането на допълнителните възнаграждения има пропуски. Най-големият проблем всъщност е наистина при шофьорите. При тях нещата са малко наистина така по-спорни понякога. По-трудно се доказва, че наистина тяхното пряко участие е на лице за конкретния случай. Докато в случая за медицинската сестра и за лекара, наистина грешката е наша. Всички медици и шофьори от спешния център в Гоце Делчев получиха уверение, че веднага след като проверката приключи, ще получат и обещаните пари. Тази грешка ще бъде отстранена и те ще получат това възнаграждение от 1000 лева. Парите ще бъдат по сметките им още следващия месец. Доставката на ваксини се очаква всеки момент, това каза в предаването Панорама председателят на Народното събрание Цвета Караянчева. Тя подчерта, че пристигането на ваксините не зависи от българското правителство, а от компаниите, които ги произвеждат. Караянчева коментира и кои хора ще са част от листата на ГЕРБ. Вижте. Знаете, че в парламента трябва да влезнат хора с различни професионални, от различни професионални сфери. Ще има и министри, ще има и успели депутати, имаме много успели министри, така че още малко време. Разчитаме на всички, които са и познати лица, и нови лица. Несъмнено политическата интрига през последните дни е свързана именно с имената и подредбата на партийните листи. За сега само от БСП, ВМРО и Републиканци за България официално са обявили водачите си. До 2 март обаче всички политически играчи трябва да представят хората, които ще се борят за доверието на избирателите на 4 април. От ГЕРБ официално още нищо не са казали, но от изказване на областния координатор в Шумен стана ясно, че министър Красимир Вълчев ще оглави листата там. Ако това се потвърди, в Шумен Вълчев ще се бори за подкрепа в конкуренция на социалиста Иван Иванов и най-вероятно на Мустафа Карадая. Очаква се листите на ДПС да са ясни в края на седмицата, а лидерът на партията да е водач и в Кърджали. Там той ще се състезава с Петя Михалевска от БСП. Очаква се Цвета Караянчева да оглави листата на ГЕРБ в Кърджали. По думите и предизборната кампания ще е кална, но увери, че ГЕРБ ще заложи на позитивните послания. Каза и какви хора ще намерят място в листите. Ще има изненади, ще има хора, които са водили дълго време листи, също ще останат по местата си, може би на по-задни позиции, но ние залагаме както на утвърдени политици и членове на партията, така и хора от гражданската квота, хора, професионалисти, които наистина могат да бъдат полезни в парламента. В Русе със сигурност водачи на листи ще са Крум Зарков от БСП и Искрен Веселинов от ВМРО. След като вчера ВМРО обявиха кандидатите си от гражданската квота, днес съобщиха и партийните си водачи. Листата на ГЕРБ вероятно ще води спортният министър Красен Кралев, а на ДПС Бюрхан Абазов. А във Варна най-вероятно здравният министър Костадин Ангелов ще оглави листата на ГЕРБ. Лекар ще се бори и за гласовете на АБВ. Това е Атанас Мангъров. ВМРО издига лидерът си Красимир Каракачанов, а веднага след него от гражданската квота се подрежда Иван Димов Иванов, който днес напусна парламентарната група на БСП. Кандидатът на левицата е Борислав Гоцанов. Вицепрезидентът Илияна Йотова коментира, че БСП сега трябва да се концентрира върху парламентарните избори. В момента най-важното е добрата кампания, убедителната кампания, спечелването на парламентарните избори. А след това ще помислим и за президентските избори и аз смятам, че така ще постъпят моите колеги от Българската социалистическа партия. Водачи на листи в 23-ти МИР София ще са депутатите от БСП Христо Проданов, от ВМРО Юлиан Ангелов и журналистът Горан Благоев от Републиканци за България. Очаква се листата на ГЕРБ да оглави и вицепремиерът Томислав Дончев. Новата формация Изправи се мутри вън вероятно ще избере Майя Манолова за водач на листата си, макар че официално още нищо не е обявено. Пулмологът доктор Александър Симечиев потвърди пред БНТ, че влиза в политиката, но не каза коя партия го е поканила в листите си. Да, поканиха ме, да, приех. Целта на Симечиев е да е катализатор за консенсус между политическите сили.
Слави Трифонов представи екипа на своята партия «Има такъв народ». Наживо във Фейсбук той обяви експертите в 9 сектора. По-известните имена в екипа му са професор Андрей Чорбанов, икономистите Мика Зайкова, Любомир Калимански, Пламен Данилов, енергийният експерт Иван Хиновски, професор Николай Радулов. Експертите от всеки сектор дадоха своите предизборни обещания, а ето какво каза Слави Трифонов. Изборите са на 4 април. Ние сме готови. Желая ви мъдрост, свободна воля, смелост и гражданска позиция. И между другото, аз ще бъда водач на листа във Варна и в Стара Загора. Да правим каквото трябва, да става каквото ще. Важно за шофьорите. Срутване на скална маса в момента затруднява движението по пъти от Асеновград към Нареченски бани. Отломките са в платното за движение в посока Смолен. Мястото на срутището е в близост до Нареченски бани. Очаква се почистваща техника, а екипи на полицията регулират движението в участъка, което се осъществява само в едната лента. Бус помете трима работници на Агенция Пътна инфраструктура тази сутрин на пътя Враца Монтана. 60-годишен мъж е загинал на място. И друга тежка катастрофа. Младеж загина, негов приятел, шофирал без книжка, се бори за живота си след тежка катастрофа тази сутрин в Панагюрище. Сред версиите на разследващите е, че младежите са употребили алкохол и са взели автомобила без знанието на собственика. Проверява се дали не са се връщали от купон. Малко преди 5 сутринта автомобилът се е движил в посока Стрелча. В района на ЖП гарата е излязъл от пътното платно и се е преобърнал. Шофьорът е на 17 години, няма книжка, движил се е с несъобразена скорост. Видях полицейската кола, отцепила пътя тук гарата. Имаше катастрофа, тялото беше на едното момче, беше покрито. И явно висока скорост несъобразена. След като изхвърчала от пътя, колата се е преобърнала по таван. Според хората в Панагюрище, на тази отсечка шофьорите редовно карат с висока скорост. Определено винаги се кара с по-висока скорост, макар че много често има полиция там, но не се съобразяват. Там има една отсечка, която е така по-правичка от завоя си, излиза и се движат доста бързо. Вероятно някакъв знак трябва. По предварителни данни, младежи често се събирали в гараж до ЖП гарата. Проверява се дали снощи са празнували там или в съседното село Оборище. Събират се, ето особено тази рампа тук, къде е. Отзад, тук, постоянно има младежи с коли. То не е един-два, но е доста коли. Може да се каже 15-20. Снощи в полицията не са постъпвали сигнали за гонки в района на гарата. Изяснено, че леки автомобил е собственост на 20-годишен мъж от Оборище. На този етап процесуалните действия продължават под наблюдението на окръжната прокуратура в Пазарджик. Все още се изяснява как младежите са взели ключовете на автомобила и дали собственикът е знаел. Очакват се резултатите от химическите експертизи. Води се разследване за причинена смърт по непредпазливост. Да видим сега и най-новото от международните теми. Разсекретен доклад на американското разузнаване разкрива участие на саудитския престолонаследник Мохамед бин Салман в убийството на журналиста в изгнание Джамал Хашоги през 2018. Според документа, публикуван от администрацията на президента Байден, принцът е одобрил план за залавяне или ликвидиране на жертвата, която живееше в Съединените щати. За първи път Вашингтон споменава по случая публично името на саудитския престолонаследник, който като вина. Хашоги беше убит при посещение на саудитското консулство в Истанбул и беше известен с критиките си към официален Рияд. Очаквано американският президент Джо Байден зае по-твърда позиция от предшественика си Доналд Тръмп по отношение на върховенството на закона в Саудитска Арабия. Вашингтон обяви санкции за саудитски представители и вероятно ще отмени оръжейни сделки, като сведе бъдещи продажби до отбранителни средства. 11 обвиняеми получих общо 55 години затвор по делото в Скопие за масово подслушване и унищожаване на оборудване на управлението за безопасност и контраразузнаване.
Бившият директор на контраразузнаването Сашо Миялков получи 12 години за трешетките. Бившият началник на кабинета му Тони Якимовски ще лежи 6, а бившият вътрешен министър Гордана Янкулуска 4 години. Двама бивши сътрудници на Миялков, избягали в Гърция, получиха по 15 години. Всички присъди може да се обжалват пред апелативния съд. Миялков ръководи еднолично контраразузнаването от август 2006 до май 2015. Смятан е за един от най-богатите хора в Република Северна Македония. Арестуване за първи път седмици след като бившият премиер Никола Груевски избяга в Унгария. От публикувани подслушвани разговори през 2015 стана ясно, че Миялков контролира съдебната система и брутално нарежда кой да бъде арестуван или да загуби бизнеса си. Първата пресуда за нелегалното прислушуване, що Сашо Миялков и врвот на ВМРО ДПМН со години го практикували. Со ова стигна правдата за над 20 000 граѓани, кои незаконски биле прислушувани со години. Само затоа што не мислеле и не делувале како врвот на ВМРО ДПМН. Подслушванията са осъществявани в периода между 2008 и 2015. Искове за претърпени щети са подадени от 130 лица и организации. Оставаме в Скопие. Днес при размирици там има 7 ранени полицаи, 8 души са задържани. Протест срещу присъдите по делото Монструм прерасна в насилие. Петимата обвиняеми са етнически албанци, трима получиха доживотен затвор. Останалите ще лежат съответно 15 и 9 години. Всички отговарят за убийството на петима етнически македонци по особено жесток начин на езерото Смилково през април 2012 година. 4 от жертвите на възраст между 18 и 20 години. Случаят предизвика етническо напрежение, появиха се спекулации, че петимата обвиняеми са изкупителни жертви. През 2014 всички получиха затвор до живот. Повторен процес започна през 2018, но до обрат не се стигна. Организаторите на протеста срещу ревизираните присъди настояват убийствата Монструм да бъдат преразгледани от международни експерти. Повече от 300 момичета са били отвлечени от неизвестни лица в училище в северозападната част на Нигерия. На мястото на похищението в град Джангебе са изпратени сили за сигурност. Според някои сведения, похитителите пристигнали с коли и мотоциклети, някои били облечени като правителствени части. Очевидци обаче разказват, че въоръжените мъже са стигнали до училището пеша, стреляли по охранителя и нахвули в спалните помещения. Казали на децата, че е време за молитва и ги извели в гората. Това разказва очевидец пред BBC. Медията отбелязва, че въоръжени банди в Нигерия често отвличат ученици за откуп. Все още са в плен поне 41 души, включително 27 ученици, отвлечени миналата седмица в съседния щат Нигер. У нас голяма лаборатория за производство на марихуана е разкрита в луковитското село Румянцево. Задържани са трима мъже, на които ще бъде поискана постоянна мярка за неотклонение за държане под стража. Нарколабораторията е в луксозен имот в самото село, в близост до училището. Има високотехнологични съоръжения за производство с цел разпространение на марихуана. В една от постройките са намерени около 1000 бройки. Процес на производство в съседни постройки са били подготвени за разширяване на това производство. Намерено е и немалко количество сухо вещество, готово за реализация на пазара. Работата по разкриването на лабораторията е започнала по сигнал преди около 2 месеца. Специализираната операция е проведена късно с нощи. Бяха задържани 3 лица. Лабораторията е изключително модерна. Доста вложение има в нея. По предварителна оценка в нелегалната нарколаборатория са вложени около 1 милион лева, а откритата продукция е за около 500 хиляди лева. Разследващите предполагат, че голяма част от продукцията най-вероятно се изнася в чужбина. От 1 март тази година се въвежда нов енергиен етикет на домакинските уреди с QR-код. За това влиза нова скала. Повече за промените и от кога институциите започват да проверяват от Карина Караньотова. С нов етикет от 1 март ще са всички съдомиални, перални, комбинирани перални с сушилни, хладилни уреди, телевизори и електронни екрани. Основната разлика с стария етикет е, че отпадат досегашните плюсове на стикерите, като те ще бъдат заместени с нова енергийна скала от A до G. За разлика от досега съществуващите различни скали, това вече няма да е объркващо за потребителите. Завишават се изискванията за енергийна ефективност към продуктите.
което пък ще се отрази върху етикетите на сега съществуващите уреди в понижаване на техния клас на енергийна ефективност. Просто по-голями са и цифрите, и картинките са по-голями, и е по-разбираемо за хора, които, нали, трудно са запознати с нещата. Просто тук всичко е много по-голямо направено и